Скъпи клиенти, от името на целия екип ви благодарим, че сте част от нашето голямо, красиво семейство. Вашето доверие ни вдъхновява да даваме най-доброто от себе си. Всеки ден правим всичко да се чувствате специални. Пожелаваме ви тази Коледа да ви донесе много щастие, а новата година много успехи. Красотата е в вашите ръце, а ние сме тук, за да я подчертаем. Весели празници! Благодарим ви, че ние се доверявате за вашия перфектен маникюр и педикюр. Пожелавам ви топли и уютни празници, изпълнени с много усмивки и цветове. Красотата е част от празника, а ние сме тук, за да я подчертаем. Желая ви светли празници и вълшебни мигове! Мили клиенти, благодаря, че доверявате на мен вашите лица, че мога да направя вас още по-красиви. Пожелавам ви празници, изпълнени с сияйни усмивки и красота. Почивката и релаксът са подарък, който заслужавате всеки ден. Пожелавам ви топли и уютни почивни дни, изпълнени с много здраве и хармония. Весела Коледа и хубава Нова година! Бъдете здрави! Благодарим ви, че ни избирате. Пожелаваме ви много красота и през новата година!